продължа. Искам да направя нещо. Аз имам една добра приятелка. Това е тиквичката Мистерия. Мистерия, миличка, обещавам ти никога да не те давам на турските имами, защото е ясно какво ще се случи. От тази страна е почти невъзможно, а от тази е прекалено амбициозно. Тук имаш едно хубаво нещо, което както и да е. Накрая искам да включа в националната кухня на нашата съседка една нова екзотична манджа и мам корнишон газлара. В превод няма как, няма как. Пълен гъс с краставици.